на Европейското първенство по художествена гимнастика в Баку. Подробностите от Антонета Илиева. В столицата на Азербайджан, Баку, се събраха 33 държави за участие в Европейското първенство по художествена гимнастика. Състезанието започна с грандиозно откриване, на което присъства президента на Република Азербайджан Илхам Алиев. Всъщност, страната, намираща се на Каспийско море, залага изключително много на спорта, а причина за това е, че държавният глава е и президент на тяхният олимпийски комитет. На това европейско домакините дори успяха да излъчат шампионка в лицето на Алия Гараева, която спечели златен медал на въже. В Баку участваха и ансамблите за девойки. Съставите при жените не се състезаваха. За тях предстои световно първенство през септември в Гърция, което е и олимпийска квалификация за игрите в Пекин до година. На европейското страната ни беше представена от Симона Пейчева, 16-годишните дебютантки Моника Минчева и Филипа Сидерова и националният ни ансамбъл за девойки. Основната претендентка за първите места при жени индивидуално Алина Кабаева не участва поради контузия, а сборният отбор на Русия включваше Вера Сесина, Олга Капранова и Евгения Канаева. И трите станаха носителки на златни медали, като единствено на въже първото място зае представителката на домакините Гараева. Вера Сесина дори стана първа в общото класиране, където нашата Симона Пейчева се нареди седма с равен брой точки със състезателката пред нея Светлана Родалова от Беларус. В отборното класиране България зае 6-та позиция, а лидер отново бе състава на Русия, следван от Украйна, домакините Беларус и Израел. Състезанието за най-добрата ни гимнастичка Симона Пейчева започна с леки болки в лявото стъпало, но 22-годишната възпитаничка на Мариета Дукова успя да се събере и за пореден път доказа, че е класен състезател с твърда воля и непреклонен дух за победа. Болката остана на заден план, а представянето на Симона отново беше блестящо. Тя успя да се класира за финалите на обръч, бухалки и лента. Единствено на въже останахме без представител сред 8-те най-добри. Очаквано Симона Пейчева изигра най-добре съчетанието си на лента по музика на азербайджанския автор Арак Еворкян. На този уред българката зае 6-то място, а шампионка стана рускинята Евгения Канаева. Бухалките на Симона бяха под музикалния съпровод на еврейския мотив цигуларна покрива. За тях Пейчева получи 7-ма оценка, а най-висок сбор събра шампионката от миналата година Вера Сесина. Най-доброто класиране за Симона Пейчева беше на обръч. По музиката от филма Небесно царство, състезателката ни направи показно как трябва да изглежда на килима една художествена гимнастичка. Симона изигра съчетанието си перфектно, за което получи оценка от 17,475 точки, които й отредиха четвъртата позиция. Само 25 стотни разделиха Пейчева от бронзовия медал, който стана притежание на Вера Сесина. Със златен медал на обръч се окичи 6-кратната световна шампионка Олга Капранова от Русия. Не, че тръгнах с очакване за медал, но мисля, че за играта, която показах днеска, можеше да ми дадат поне един медал. Не коментирам на всички уреди, но най-вече за лентата. Седмицата, в която бяхме тук и тренирахме, наистина така беше по-трудна, по-тежка. Имах доста проблеми с кръка, но в двата дни на състезанието избягах да мисля за това, че ме боли. В крайна сметка тези два дни, събота и неделя, определено болката намаля. Не съм имала някакви сериозни проблеми.
И надявам се, сега като се върнем в България, ще направим ядрена магнитна резонанс, ще видим какво е положението, но мисля, че не е нищо сериозно, просто преумора. Другите ни две състезателки, Моника Минчева и Филипа Сидорова, се представиха според очакванията на ръководството ни. При своя дебют на европейско първенство Моника Минчева игра на 3 уреда и се класира 22 в общото подреждане, а Филипа Сидорова се представи само с едно съчетание на въже, където стана 15-та. За съжаление, на следващото европейско до година в Италия, страната ни ще има право да изпрати само една гимнастичка индивидуално. Причина за това е, че единствено Симона Пейчева се класира сред най-добрите 20 на първенството в Баку. Ансамбъла на България за девойки с треньор Мариана Василева направи фурор в азербайджанската зала Хейдар Алиев. Гимнастичките ни спечелиха сребърните медали, което не се беше случвало от 99-та година насам. От тогава едва сега страната ни успя да усети тръпката от победата. Отборът ни се нареди втори на 70-ти от шампионките Русия, а трети останаха Беларус. Независимо от напрежението и отговорността след квалификациите, където ансамбълът ни взе втора оценка, на финалите момичетата изиграха съчетанието си без грешка. Благодарна съм на момичетата, че успяха да издържат и извоюваха този сребърен медал и горда. Казах им: момичета, ние сме си свършили работата. Господ обича силните. Излезте, играйте за себе си, играйте за България и всички ще бъдем щастливи и доволни. От Баку си тръгвам удовлетворена, защото няколко неща успях да разбера. Успях да разбера първо как върви младото ни поколение, как стъпи в голямата борба и общо взето съм обнадеждена, защото те са талантливи състезателки. Второ, Симона Пейчева потвърди своята класа. Особено днес на финалите игра много силно и стоеше изключително добре на терена. Трето, ансамбъла девойки също подчертано повдигна така нашето самочувствие. Е основателно, разбира се, защото имаше доста силна конкуренция. Това тяхно класиране ще им даде възможност за едно добро планиране финансово за следващата година, така че при всички случаи трябва да сме доволни. В момента